Днес с аз, Ангел и Яската е там горе, сме на разходка в летище или каквото е там. Тук сме на река Искър. Чайте, че малко. Днес се разхождаме тук и караме колелета. И като цяло това е. Ела да кажеш нещо на хората с колелетата днеска. Дойдохме тук до парка, който е близо до летището, с колела. Тук има гледка към Витоша и към... Сега ще обърна камерата да ви покажа. Да. Специално тук няма гледка към него. Специално тук се малко като се качим нагоре. Това какво е долу? Кажи на хората. Това са камъни. Не, това дето ги огражда, някаква мрежичка е. Да, мрежичка. Ето там, натам Черни връх. Знаеме, че вече не сме видели един път там, два пъти на Черни връх. Тук мога да хванем някой самолет да лети, мога да не хванем. Иначе много красиво, аз и Ангел решихме днес да се разходим с колелетата заедно с Яската. Да. Ще е малко по-кратко влогче, но разходка до летището, мисля да се казва. Разходка до летище София, нали? Ето тук водопад. Истински водопад. Напада към... Значи ако прекоси моста е... такова. Да, той има сензори, да. Ужас. Окей. Връщаме се и ще се включим после с малко снимки. Самото летище, терминал, кой е това? Терминал 2, вика моя човек. Това там е Яската, тази легенда. Планините, Черни връх и Резени. Черни връх не се вижда, да, но... Чакайте, сега ще се включим с едно клипче. Ето е Витоша. Тук има топка, метрото се вижда там. Тук друга планина. И натам вече е стара планина, назад. Тук е река Искър, това. И натам е цяла София. Да. Хора, стигнахме до езеро някакво. Айде да се върнем бързо да хванем самолета. Вижте, че излита. Но това самолет е твърде бърз. О, ето. Някой каца там. Само да стане фол. И някакви мангали там хвърлят камъни. Това е самолет за кой ли е? Какво? Това е самолет там за коя държава ли? Не знам, нямам никаква идея. За Италия? Готино. Хайде ще се включим след малко. Виж ме. За включване, ето го метрото. Модерното метро. Виждате го там. Открито метро. Там ще излети някакъв самолет и така. Веднага хванахме и другото метро. Ние тримата. Влиза. Вероятно се е върнало за секунда тук. Явно. Само да ви покажа. Ето това там е Камендел, в момента, което снимам. А ето там са Резените. Това тук е някакво дърво, което е зелено, както може да видите явно. Мислих, че е червено. Да, и това е така. Там има, ние си продължават да хвърлят и ние се напътваме към изход от парка и ще ходим да се разхождаме някъде другаде. И хора, сега напускаме летището, но след това отиваме да се разхождаме някъде другаде. Но ще видим къде. Айде. Сега сме тук на една бензиностанция.
тесачката. Кажи нещо, бе. Седим и чакаме Яска да си купи нещо. Тук на една бензистанция сме на почивка. Яска да си купи нещо и се разхождаме някъде из София. Края на влога е тук. Надявам се клипът ви е харесал. Тук с Ангел сме на дни в един квартал. Те сама ще цъкаме. Купихме си тук що скромни някакви. Ето тук Максима някакво е това. С тия пари толкова. То отиде до тях да вземе хубаво топче. Ето ги. И това ще е края на влога. Надявам се клипът ви е харесал. Ако така, не забравяйте да се абонирате, за да следите канала всеки ден. 108 абоната вече. Много ви благодариме. Така че да, може да помагате за развитието на канала и хора. До нови срещи!